И здравейте хора! В днешното видео ще играем 60 секунди. Както виждате, ще се купувам GTI 5 и ще почна да качвам игри на GTI 5. ...60 секунди. Това ми излиза, защото съм си изтеглил от Happy Mod. Ето. Чакай, че много силно, нека да намалим малко. Неогей ще направим. Класик. Тук ще бъдем. Little Boy. Това тук зарежда газ паска. Против болести е това. С някакви хора, ако не знаят как се играе. Ден едно. Това е едно семейство. Има и други неща, но аз играя направо така. Чакай, вари се. Ден едно. Да ядат да пият, ще дадем сега да ядат да пият и ще дадем чак на ден 10 сигурно. Обаче ако умрат, става много лошо. И започва всичко от начало. Особено ако се направи нещо хубаво. Ден 2. Яли съм с нощи. Добре, ще изпратим после. Ще видим яско. Ще сложим отровен спрей да прогоним хлебарките. Ще вземем книгата. Яли са, пили са. И ще тръгне Тими. Той ще иде с маската, за да не се зарази от болести. Защото ако се зарази, заразяват всички и всички умират. Тими на ден 4 го няма. Отиде за храна и за вода. Ще дам на ден 5 денът. Сега на ден 5 ще дам да ядат. Ден 5. Това е на плажа. Аз не искам на плаж. Така. Ще вземем книгата. Само Тими, който не е ял. Така, ядоха. Така. Ще видим, докато не ме намерят. Ако ме намерят, побеждавам играта. Ако не, докато дойде, ще ми докъде ще издържа. Някой ми е подчукал на вратата. Да го отворя ли вратата е въпрос? Ще го я отворя. И аз не знам кой е. Какво е това? Добре, аз ще не забелязвам. Аз не забелязвам да някой да е дошъл. Тими все още не се е върнал. Ще вземем фенерче. Ден 9. Тими все още го няма. Мисля, че на другия ден Тими ще се върне на ден 10. Нека видим дали Тими се е върнал. Още не се е върнал Тими. Нищо чуди да е умрял Тими. Така ядоха. Добре, утре ще пуснем бащата. Добре, ще отворим, брат. Аз не знам кой чука. Това може и Тими да е. Знам ли кой аз? Ден 11. Мале, какво става на тия, бе? Те зомбите почнаха да стават, бе. Заба си. Ден 11. Какво става на тия ора, бе? Добре, ще иди и този. Той ще отиди, маската погледнеш гнява, той ще из пушката. Той е болен, бе, човек. Как ще го пусна да ходи? Аз не забелязах, че е болен.
Той беше болен. Тими, он си го няма. Тими бащата ги няма. Ще използваме водата. Само двете момичета останаха. Останах само с тях. Тими все още не се е върнал. Странно. Дано да не е умрял. Ден 14 вече почва да става крип. Стига, брат. Без иска само ги натиска това. Напред. Добре, брат. Вчера ядоха. Не може преди ден да й дам да го пият. Брат, къде е Тими? Бащата е болен. Майко! Бащата е болен. Тими е умрял. Не мога ли да му дам? Ще му дам да яде и да пие. Няма да се оправи. Той е болен. Ако зарази другите, ще умрат всички. Ето, Тими е умрял. Бащата е болен. Тими е умрял. Бащата почва още малко и следва ще умре бащата. На мен ми е такова чувството. Утре ще изпратим по някой момиче, брат. Бащата много е зле. Да не може да иди бащата. Ще изпратим Мари Джейн. Тя ще иди с... пушката, дано да не се зарази тя, защото ще стане много гадно, брат. Добре, остана само Тед и Долорес. Долорес го гледа, брат. Все дойде някакво извънземното Тед. Долорес така го гледа. Ти ми е умрял. Ти ми е умрял. Точно детето ли трябваше да умре, брат? Какво? Имам котка! What? Имам котарак Шариков. Котарака Шариков. Стига си мялка, бе. Шариков. Шариков котарак. Ако чуете това, защо постоянно ми излиза, това е, че си зареждам телефона. Котарака Шариков. Не знам дали мога да го храня ден 20. Котарака Шариков го няма. Ето го там. Той всеки ден се мисли това. Котарак. Не знам дали са гладни, но всеки случай ще дам дедо. Той умря! Така, имах малко работа, затова се позабавих. Бра, той беше болен и умря. Останах само с едната жена ли? От брат, тая игра започва да става все по-странна и по-странна и по-крипи. Само жената и котарака останаха. Как можеш ти ми да умре, брат?
Защо всички умряха, само жената, брат? Какво това? Аз тук сигурно за 30 ще играя с тази жена. Аз сега ако прата нея ще умре и тя и... Някой почука, ще отворя. И аз не знам кой е. О, добре, другата се върна. Какво ми е донесла? Някъде да видим. Така... Донесла ми е 2 супи. 2 супи ми е донесла. Ще дам и да ти на двете. Брат, как може всички да умрат? Как може? Той се лежи тук човека, толкова не го ги свърна. Ден 25. Ден 25. Този път ще ни патап. За какво избрах тази? Аз не знам какво да направя сега. Ден 26. Така. Яли са, пили са. Този път ще юна. Тя че тя сам там да си седи като някаква кучка. Долорес. Сега ще иди пътя. Сега изпращаме Долорес. Първо ще дадем да се ядат и да се напият. Долорес. Маската ги няма. Пушката само е тук. Ще и с пушката, брат. Какво? Ти ми умря заедно с маската. Сега тя ако се разболе, ще умре и ще стана само с Мари Джейн. С дебелачката. Вчера я яде да пие, някой чука, ще отворя. Играта свърши. What? Какво? Какво стана? Как умря? Не ми кажа, че съм отворил някой убиец, брат. Брат! 31 дена! Надявам се да ви хареса клипа. Това беше от мен днеска. Мислих, че направих голям рекорд. Ако е така, пръснете ги тази камбана. Пръснете го този палец. Абе, направо не знам.